ще контрактура на ахилесовото сухожилие. Пациентката има болест на Щрюмпел, това е неврологично заболяване. Виждате, че повече от това не може ахилесовото сухожилие да се отпусне и не може крака да се премести повече от това. Сега ще го отпусна мини-инвазивно и ще видите как се случва това. Ето движението, виждате сега, вече, как може крака спокойно да се дига нагоре. С няколко малки дупчици.